Ветровете на живота не искат да потопят кораба ни, а да ни накарат да сменим посоката. Страхуваме се от промяната и с всички сили се борим срещу нея. Борим се да задържим това, с което сме свикнали. Живота, с който сме свикнали. Връзката, с която сме свикнали. Работата, с която сме свикнали. Борим се за тях, дори когато знаем, че не си струва. Че не живеем пълноценно. Че нещо липсва. Че нещо трябва да се промени. И въпреки това продължаваме да се борим, да упорстваме, да се съпротивляваме. Не искаме да излезем от зоната си на комфорт, защото не знаем какво ни очаква извън нея. А извън нея ни очаква животът, който заслужаваме. Любовта, за която мечтаем. Призванието, за което сме родени. Очаква ни всичко, което искаме и можем да имаме. И което чака да дойде при нас. Стига да му направим място. Стига да спрем да се страхуваме. Стига да прегърнем промяната. Стига да прегърнем живота. Да приемем промяната като неразривна част от живота ни е голямо предизвикателство, за което понякога се изисква доста опит, докато осъзнаем, че всъщност не промяната е плашеща. Плаши ни това, че нямаме контрол върху живота. Плаши ни осъзнаването, че нищо не зависи от нас. Плаши ни прозрението, че нищо не е в нашата власт. Но точно за това е вярата. В пътя, в живота. Егото ни казва, че нещата трябва да се случват както искаме. И да остават такива, каквито искаме. А вярата ни казва, че нещата трябва да се случат както трябва да се случват. И да се променят, за да бъдат такива, каквито трябва да бъдат. Промяната не иска да разруши живота ни. Промяната идва, за да преподреди живота ни. Размества мозайката, за да нарисува нова картина. По-красива, по-завършена, по-пъстроцветна. Картина, в която нещата, които са били излишни, са премахнати. А нещата, които са липсвали, са на мястото си. Картина, която е нашата картина. Затова, когато ни се струва, че животът ни се преобръща с главата надолу, нека си напомним, че ние виждаме само отрязък от картината. И нека понякога се оставим на живота в ръцете му. Нека му се доверим. А промяната е нашият навигатор. Тя ни кара да се откажем от това, което познаваме и да се впуснем в непознатото. Кара ни да прегърнем несигурността и да й позволим да ни разкрие смелостта си. Кара ни да вдигнем котва и да опънем платната на кораба си.
Защото всъщност призванието ни не е да седим закотвени в пристанището. Призванието ни е да следваме пътя си със смелост в гърдите и вяра в сърцето си. И не забравяй, вярвай в себе си, сбъдвай себе си.